Costa. Costa tușința aia, mă rog, simt că e nouă Tony, от nouă Tony, frate на Шева. И вижте къде сме отново. Да, пак място. На същото място за мен. Люти! Я видим кой има така. Райфъл за мен и райфъл пак. Добре, значи ще има бос. Да, защото ми има 20, защото ми давам 20 патрона, значи има бос. Да. Шет. Золото, как файфан? Трябва да нещо. Не? Да! Левъра, ела! На мен що не ми... А, ясно. Ги видя, оу, шит. Пумпо. О, зави ми се свят, о, точно, о, не мога, не мога. О, главата ми се бъгнах, виж. Мале, къде, къде, че, че? Не, беше се извъртявам много настроен. О, те с пингвини тук. О, фак. Може ли съм долу? Не. А как ще ги бим, не? Аз въобще не ги бия. Да, стоим на глед. Просто чакам се, скачвам и... Скачвам ли сме? А, верно. Бявам да ги доджвам. Само да ги избягам ударец. Да ги докваш. Върти се в кръг и съм много добър. Фак, ти ще скоча долу. Аз ще спрът. Големи тъпанари, човек. И ще се качат. Са повозят. А, но, шит! Аре, аз не мога да се прицеля там, където е тос. И аз. А още движи, бе, тъпа игра. Не, абсурд да ги оцелете, слухи се. Ей, какво правим се? Трябва ги... Чай, качваме се леко, обаче трябва да ги оцеля. А, ето там един на такова сега ще ги оцеля. Надявам се така да стане. Нуп. Няма ги оцеля и аз някак. Не, не мога, абсурд. А, така и се, чай, долу ли съм? Не. А, ето го е там. Аз ако не ми свършат патроните след... Малко мога ги оцеля. Ох, и от другата страна ли има някъде, бе? Значи този държиш ръчката го убих. Ето, върти ми се по-бързо се. Ау. Ау, че гадно. Много гадно, бе. Тото е края на пета глава, мисля, че. Не лъжи. Те са навсякъде тея. Абсурд да ги оцеля. А, той е много гадно, да. Тото е по-бързо. Не, не ги стреляй, не стреляй патроните. Не, оне трябва да такова. Оне трябва да пусни ръчката, като ги бъл. Как се нерива? Няма абсолютно нищо. А, добре. А, мама. Ооо, мееееее. Стига сте бавили, бе. Добре, забавете повече, че да. Бъй... Какъв беше фото? Къде си те? Оне спре напълно, бе. Да, е топърнето и... Чай са, он е там, не държи ръчката. Къде си те, бе? Те е? Аз ги бия. Да. Пушката, дали ще стигна до там? Едва, само с нея ли можеш патрони? Да. Не, имам 3 патрона на пищата. А, ето го другия циганин. Я държи. Те, дето я държат да... Айде! Айде, готово. Айде, ти си, аз няма смисъл да се харча. Не, не, аз смисъл да такова ми. Е, тук е стобата горе, това ще се отръчам. Виждаш ли? Кое? Е, тук има стоба. Сляп си. Идяха. Още ли има? Не знам, ама мисля, че той беше така цял. О, че гадно, малко ми се заби свят неясна. Сто гадно ме научите. Сещаш се на пюдито, дето играеш с Oculus Rift, но нас игра... Аааа, нищо си. Аааа, умирам! О, ще трябва да стоя сега тук. Ама си чува. Имах има на колко трябва, аре. Еми, някак. Ти поне спря. Ти поне... Това имам гали таки. Бяде демиш да бърнеш. Ай, стик. Последния патрон сега взем, таковам. Пак те са тримор. Те. Хенка, мамо. Мамо. Али по-бързо презрежда, Крис, молец. Не. О,
О, ти беше яко. Shotgun shells. Не за мен. Търп. Перфектно. Има, има machine gun. Мале, на колко съм лъх. Мале, фаламо. Мале, аз на колко съм е. Как не си паднал? Тоест там трябва да се живее. Хилвай се. Ай, мол си. Но малко хилна те. Или ти, то не беше комбинирано? То не е комбинирано някак. Оооо. Райфъл, дай ти дам, тъй. Дай, тогава си имам едно, две, три, четири, пет, шест оръжие. Ти ти грешката, май. Не, даже... Даже добре. Ако не биеш този снайпер, май трудно ще ги оцелил ние долу. О, да, 100%. Ама не, просто не трябваш да си имаш... Кое? Пушката. Що? Защото ли аз съм с пушката? Хубари, сега ще... I'm the пушка, man! После ще продам пушката и то стънрот, ли кобиш там. Добре. О, тук май ще има бос. Бос тайм. О, определено ще има бос. Ще е рос бос. Или не? Или не? Ай, моля ви се хубави раути, само хубави раути. Хенгън. Хенгън. Не мога отворен. Ма! Спиш ли нещо? Май отгоре трябва да скачам. Какво някаква дъчка? Ами изчакай, не е дърво. Да, не е такова. Нещо за мен е флаш граната и машин гън трябва да бъде. Нещо друго няма не е. А, ще. Ай, тук има нещо, е. Ела ти дам една граната. Тук е машин гън, ама, е се. Тук има друга ръчка. Значи дваната трябва да бъде такова, не? Не, не, не е. Арде. Си... Та машин гъна му. А там какво е? Машин гъна му. Та я минам още. И там има на друго още едно. А. Ами коя първо ръчка искаш? Ай не тая до моста ми твата. Ами тя е някаква за сенсора. Че ма? Май другата ще ми трябва първо. Ай, успех. Асансьора първо или моста? Първо асансьора, защото да влеем сградата ли? Добре, пусни. Не знам, аз не съм играл, не знаеш. Аз ще слушам, ще трябва и другата. А не. Power is off. Нищо не стана. Да. А, power is off казваш. Да, да. Е, но ска те дръпнеш едва ли ще стане нещо. А, тя бачка. А, зелено. Сега ето е зелено. А, магия. О, всяко знае какви звърди ще дадат. Да. Вау! Това ли е? Да. Какво? Нищо... Мофта ни падна. Мага! Това ли тази жанта? Райфъл. Райфъл. Не, май не е това. Не е това! Май само трябва да спрете едно. Не, тук има копче. Jump over обаче не става. А, вратата му се отвори, бе ли? Investigate is locked from the inside. Трябва да скачим отгоре. Не бе, ела тук, ела. Ела в асансьора. Що? Тъй. Що не дигнеш? Да. А, само пъзел. Хайде, чекпай. Аз да те пазя, да. Аз съм долу при изродите. Сигурен ли си, че тук няма да има? А? Сигурен ли? Ооо! Чидвечки. Май, аз правя, ще се качавам. Не, ти някакъв не. Трябва да влезеш тази сграда и да пуснеш моста. А, fuck my life. Ти нямаш ли такова, нямаш много хилт. Ама... Презреждай, бързо, бързо. Ууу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 уu Кой имат? О, има хърб! Найс. Супер, ай. Хилвай се. Шахуна, я. Добре. Вътре има ли за лутинг? Има чекмеджета, някакви гардеробчета. Шикмеджета. Здрасти. Кво ставаш, ева? Как е горе? О, тука ще има още, стоп, ето. А, ере, да дойдат при тебе ако искат, а? Идва тука хомото. Май пак ще трябва да бягам към асансьора.
То май най най... Да, безопасно. Бягам! О, падна едното. Не падна. Чувствам стъпя хет. Аре, 5 патрони не умря. Да, те не мога ги пъдва в асансера. Да, най-безсмислената граната е хвърлих. Мога ги пъм през... А, то слеза пред тебе! Кое? Едното слезе пред тебе. Гипа ли го? Мале, навижда колко съм. Мале, опитам се го оцеля, ма снайпер не такова през решетките не виждам. А, брат. Мата, къде са? Те май двете са при тебе. Ооо, а, фак. Чай, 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 чай. Еее. И беше. Фак. Ма хърпа, ма. Е, крашна ми играта, ма. А, не. Кача ти. Да, имаш и хърп точно до него. Мале, как бе... Въобще не го очаквах, братче. Да, ти ганто исти да го изстрелва от безе си. Не, не, аз не очаквах да ми дойде в гръбте. Дай продадем някои неща и пак. А, в гръб ти дори? Да бе, дай бе, ти да искаш идвете в гръб, аз въобще. Оу, доста пръчки, 30 000. Уу, браво бе. Сега ще продам стънрол, да? Е, бая, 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 бая. Да, бая, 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 да. Кубиш ти. Аз продавам емката, макар че то за нищо. И аз ще продавам пъстън рода сякаш. Или, аз. Вау, много е. Кое? Апгрейтинг си това калашника за 200 денечи на патрон. Но не знам. Не останаха 1000. Я ще продам пушката, за да имаш ти. А, така? Значи ги са тия патрони. Мерси. Аз значи трябва да купя другата пушка, нали те? Да, аз ния продавах. Той се прави 400. Она ако е апгрейден, сигурно доста повече ще купе. Да. А тая като те продавам за 10 000. Она е дето ще купиш новата почва от 3 000. Демич. Да бе. Да бе. Поново има в това магазина. А, ясно, да. Добре, така, имам ли 1000? Да си купя... First aid spray. Ти си купя, който ми дадим. Да, добре. Ще купя... А, 330 не ми сега. 4 ще взема. 4 вземиш? Да. Взимай. Ма не, ние сме идиоти, ние не си използваме... Електрик раунд стил, не. Аз не ги знам за... Не знаеш за кое оръжие да. Ти. Да. Аре? Какво? Уха! Ооо! Ооо! Ще две. Така... апгрейд... Също с то ще е до следващия клип, защото май тъкно стана време. Да, да. Така че до тогава. Чао.